И здравейте, драги дами и господа, аз съм мистер Дедпул и днес ще играем Експлор, както виждате. Ето мен. Нека да натиснем плей и да играем. Ако се чуете защо говоря така, просто съм болен. Not cool. Помним, че печка. Айде, нека да увеличам малко звука. Добре, това е прекалено. Ето така. Мисля, така е добре. Ето го новия блок. Както виждате, нека не мога да гърна shift. What? На компютъра не може. Защото е половин блок. Причества. Добре, нека да намалим още съвсем малко. Не, аз няма да ходя пак в джунгла. Ето опава. Супер. Тък мазълък. На. Добре, взех ли му пажен? Той ми дропна пажена. Фак. Добре, изплувахме. Месо на пътя. Не ми даде хънгър. Супер. Тук има още месо. Добре, всъщност е хубаво място за къща. Хареса ми. Да, тук е моята къща. Добре, нека да оставим нещата си тук. Да направим един чек. И спасаме отворна друга. Има. Участвате. Сега нека да оставим това. Тези неща. Sugarcane, алко, дървото, елите, храната и така. Тук да сложим колът. И нека да съберем малко дърво, за да направим къща. Благодаря. Даже папа не е брат. Окей, аз ще събера малко дърво. Добре да се надяваме, че толкова дърва ще ни стигне. Сега направим. Вау, какъв лак. What? Защо ми крашна играта? Добре, ще се върна. Къде не се изкрасим? Rollback. What?
дим. Защо така ме е облакнал? Така не знам как Добре, няма значение, нека да започваме работа на къща. Извинете, ако чувате... Няма да е много, просто трябва на бара. Добре, ще върнем по-някакъв барак. И така, мисля тук да приключвам с това видео, защото дървото ми свърши. Аз не ми се играя повече експлор. И както виждате, това успех да направя, свърши ми дървото. И аз бях мистер Дэдпул, не забравяйте да се абонирате за моя канал и да оставите един лайк на клипа. И до следващото видео. Бай-бай! Сега не съм бай.